кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. За пътя на една мечта и смелите крачки разказваме в този репортаж. Да откриеш неподозирана собствена сила на близо 7000 метра височина. Да успееш да се съхраниш психически и да преминеш отвъд възможностите, които смяташ, че са твой предел. Силвия Аздреева от Петрич започва така извървяването на трудният път към сбъдването. Да изкачи връх Амада Блам, който е висок 6812 метра. Различното при петричанката е, че тя стига до върха без предварителна подготовка, която изисква, ако не месец, то поне няколко седмици. Преодолява две паникатаки, едната свързана с новина, която получава за своето семейство. Всички са под карантина заради COVID. Бори се после за всяка глътка въздух, страда от височинна болест, от студа и ветровете. Но Силвия не се отказва и успява. Вече достигайки до първи лагер, въздуха беше ужасно разреден и аз трябваше по някакъв начин да успея да заспя през нощта, за да мога да съм свежа, тъй като ще станем рано, за да тръгнем към втори лагер. За да стигнем до втори лагер, ние задължително трябва да изкачим една отвесна 90 градусова стена. И всъщност тази стена е една от емблематичните там за Амада Блам. Казва се жълтата кула и изглежда ужасно страшна и наистина е много страшна да се качи. И стигайки първи лагер и трябваше да се опитам да заспя. И всъщност там получих втората ми паникатака. Първата беше преди да тръгна на ротацията, тъй като знаеки, че следващите 2-3 дни нямам да имам телефон, притеснявайки се за моите роднини в Петрич. Просто цялото това нещо супер много ми повлия на психиката и се опитвах да се преборя с тези мои мисли, да се съсредоточа върху моето изкачване и ми беше ужасно трудно. И вече всъщност от друга страна пък видях, че нещата започват да стават реални и ние наистина тръгваме вече нагоре, не, нали, както до този момент да стоим на базовия лагер. Да. И тогава всъщност получих първата си паникатака, точно преди да тръгнем на ротацията, но много бързо така се съвзех и следващата, втората беше много тежка. Аз никога не съм изпадал в такова състояние, тъй като нощта, в която трябваше да спим, аз реално започнах да се задушавам, тъй като когато се унесеш вече да заспиш, ти, нали, не можеш да контролираш своето дишане. А то трябва да бъде с много по-голяма честота, когато си на разреден въздух и много по-дълбоки вдишвания. Но когато се унесеш и заспиш, ти нямаш контрол над своето дишане и дишането ти става, то се успокоява, което в случая, нали, е добре. Да, е точно обратното на това, което ми трябва. Дори на моменти аз не можах да заспя за нито една минута, защото постоянно се събуждах от задух. И всъщност аз дори спирах и да дишам. Усещах се как не правя дори опити да дишам. Моя признак на височинна болест, който ми пречеше супер много, беше това, че аз спях през цялото време, дори докато ходя и не можех да си държа очите отворени. През цялото време заспивах. Моя водач на няколко пъти се връщаше, за да ме събужда, защото аз буквално се подпирах на някой камък или на някоя стена и заспивах на секундата и най-лошото беше, че аз не можех да го контролирам това нещо. И му казвах, ами ти продължавай, аз ще те изчакам тук. И а това аз е абсурдно. Реално, статично да изчакаш. Да, но аз в този момент това е толкова силно, че ти нямаш контрол над него и това е единственото нещо, което ти желаеш да заспиш в този момент. Този връх в планина Амада Блам в Непал е покорен за първи път от българи през 2009 година. Четирима стъпват там. 12 години по-късно отново българският флаг е развят горе, близо до небето и до една сбъдната мечта, осъществена за 19 дни. Изведнъж свърши пътя и аз така стоях и гледах и моят водач ме прегърна и каза: Силвия, честито, ти качи Амада Блам. И аз така стоях и не можех да повярвам. И до последно не вярвах, че съм на върха. И така се замислих и казах: ма наистина ли съм на върха? Започнах да се оглеждам около себе си и в момента, в който видях техните
будистки, малки такива знаменца, шарени. Подредени. Да, да, да. Те бяха посредата на върха. Когато ги видях, това беше сигурен знак, че аз съм на върха. И в този момент толкова много се зарадвах и казах, леля, аз наистина качих върха. За неразказаните до сега моменти от покоряването на връх Амада Блам, гледайте пълният запис на разговора ни с Силвия Аздреева, заедно с снимков архив от експедицията, тази вечер от 21 часа по телевизия Запад. И стигайки вече там по лагерите, аз осъзнах в един момент, че нямам българското знаме, което да развея, когато съм горе на върха, защото в един момент аз бях някакси несигурна, но вътрешно усещах, че ще кача върха и че ще ми трябва флага. И в този момент казах на моите водачи, че ми трябва българския флаг, тъй като аз не го нося. Да ти го намерят в Непал. Да, да ми го намерят в Непал. И те казаха ми, Силвия, ти нали знаеш, че тук сме в Азия и ще бъде доста трудно да намерим българския флаг, може би невъзможно. И след няколко дневно търсене ми казаха, че не могат да открият никъде българския флаг. И в този момент аз им казах, ами вижте сега, аз няма да се кача на върха, без да развея българския флаг. Каква българка съм аз, ако не развея българското знаме? И те така малко, меко казано, се видяха в чудо. И в един момент, след няколко дни, ми казаха, ами ние всъщност, тъй като не успяхме да намерим българския флаг, ние го ушихме специално за тебе. Чудесно. И го изпратиха по един хеликоптер и така се здобих всъщност с българския флаг, който аз развях горе на върха. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.